Здравейте от всички, аз съм Дарко Ивелинов. Как да ви обясня, първият епизод на Майнкрафт беше просто шега. Аз мразя много Майнкрафт. Съжалявам за тези, които ме гледат, но сега много мразя Майнкрафт. Тя ми е просто, не знам, списъка за тъпи игри, но е тъпа. Просто че не е толкова сериална. Ти си един квадратен човек. Правиш квадрати. Това е много тъпо. И аз утре, поне когато направя, ако до утре направя един абонат, още като върна от сезон ще направя клип. Ако не, извинете, ако не, направо след тренировки къса време, няколко тренира, тренира футбол. Не мога кажа, съм добър, И ако нямам един абонат, след тренировки ще направя на show drilling, drilling 3D. Това е много яка с коли, управляваш, да отидеш някъде на места, да е по-силно. И да, това бях аз, Дарко Ивелинов. До утре ще се видим към или 3 или 8-9 часа. Бай, това бях аз, Дарко Ивелинов. Отново го повтарям, съжалявам. До утре или да и да. Чао. Аз бях Дарко Ивелинов. До следващия клип.